много ялните. Вие колко си загубени, защо не пуснат сирена, за да чуят хората? Как да разберат? И той за кой пуска светиш? То чак сега. Бе, то къде отиде на мене сега. Ама то там трябва да влезе вече пък. Откъде там? Пред болярите ще влезе. А как ще вляза?